Притчи 5 глава. Сине мой, внимавай в мъдростта ми, преклони ухото си към разума ми, за да опазиш разсъдливост и устните ти да пазят знание, защото от устните на чуждата жена капе мед и от устата й са по-меки от дървено масло. Но краят ти е горчив като пелин, остър като изострен от двете страни меч. Краката й слизат към смърт, стъпките й стигат до ада, така че тя никога не намира пътя на живота. Нейните пътеки са непостоянни и тя не знае на къде водят. И така, синове, слушайте мен и не отстъпвайте от думите ми. Отдалечи пътя си от нея и не се приближавай до вратата на къщата й, да не би да дадеш жизнеността си на други и годините си на безмилостните, да не би да се наситят чужди от имота ти и трудът ти да отиде в чужд дом, а ти да охкаш сетните си дни, когато плътта ти и тялото ти се изтощят. И да казваш: как можах да пренебрегна поуката и сърцето ми да презре изобличението, и аз да не послушам гласа на учителите си, нито да преклоня ухото си към наставниците си. Малко остана да изпадна във всяко зло, сред събранието и множеството. Пий вода от своя водоем и онази, която извира от твоя кладенец. Вън ли да се изливат изворите ти и водните ти потоци по улиците? Нека бъдат само на теб, а не и на чужди заедно с теб. Да бъде благословен твоят извор и се весели жената на младостта си. Тя да ти бъде като любима кошута и мила сърна. Нейните гърди да те задоволяват по всяко време и се възхищавай винаги на нейната любов. Понеже, сине мой, защо ти е да се възхищаваш от чужда жена и да прегръщаш обятията на чуждата? Защото пътищата на човека са пред очите на Господа и той внимателно измерва всичките му пътеки. Нечестивият ще бъде хванат от собствените си беззакония и с въжетата на своя грях ще бъде държан. Той ще умре от своето нежелание да се поучи и от голямото си безумие ще се заблуди.